докторок боли, давай още го заври. Каза и вратата тресна, привида на путка тесна. Тъй отсъди експертиза, в суха путка хор не влиза. И се съгласиха всички писнани от сухи пички. Нямам думи да опиша тялото и просто виша. Нямам думи да опиша как отблизо я мириша. Постепенно влиза плавно вената издута. Е, той е твърде водоравно, тя е цепната на две. Продължава да навлиза сред приятна мазнина. С 20 минут на виза, с две турбички семена. Нямам дом.